Вие сте идиоти. Или поне така биха ви казали, ако живеехте в древна Гърция и не се интересувахте от политически или обществен живот. В родното място на демокрацията думата за този вид хора е именно идиотес. Това напомня ли ви на повечето хора в България? Те доброволно отказват демократичното си право да гласуват. Това обаче значи ли, че демокрацията не работи? В днешното видео ще разгледаме именно това. Ще видим позитивните и негативните страни на демокрацията и накрая заедно ще стигнем до извода, трябва ли да се гласува на изборите. Аз съм Константин Методиев, вие сте в каналът Мисли критично. Приятно гледане! Нека първо започнем с негативните страни на демокрацията. Така сме го подхванали на тема Древна Гърция. Чичо Сократ има какво да каже по темата. Той не е особен фен на демокрацията и следващите примери, които ще ви дам, ще ви го докажат. В разговор със свой събеседник той приличава демокрацията на един кораб, като пита своя приятел: ако му предстои пътешествие, на кой би поверил управлението на кораба? На някой опитен мореплавател или на някой случайен човек от екипажа? Приятелят му отвърнал: Опитен мореплавател, разбира се. и тогава Сократ попитал: добре, Тогава защо бихме поверили управлението на държавата на някой случайен, а не на някой обучен човек? с това Сократ иска да ни каже, че гласуването също е умение, а не интуиция. И също както всяко друго умение, то също трябва да бъде научено, за да може да се прави добре. Той смята, че да даваш право на хората да гласуват, след като те не са научени на това, е също толкова безотговорно, колкото да оставиш необучен човек да управлява кораб в буря. Само за контекст трябва да се отбележи, че Сократ не е бил привърженик на елита и не е смятал, че само малцина трябва да управляват. Въпреки това е вярвал, че право на глас имат само тези, които дълбоко и рационално обмислят проблемите. Той познава хората добре и затова знаел как някой добър оратор може да бъде избран, като използва желанията на хората. Сократ ни кара да си представим, че сме на избори. Имаме двама кандидати. Единият е доктор, а другият е продавач на сладки. Сладкарят казал: Този доктор ви причинява зло, кара ви да пиете горчива отрова и не ви позволява да пиете и да ядете неща, които ви харесват. а докторът честно отвърнал: Да, аз ви наранявам и действам против вашите желания, но то е с цел да ви помогна. Такова изказване обаче нито тогава, нито сега би се харесало на тълпата. Според Сократ не можем да мислим за демокрацията като нещо, което е безусловно добро, а по-скоро, че тя е толкова добра, колкото образован е обикновеният човек. Добре, нека сега да преминем към позитивните страни на демокрацията. Мисля, че достатъчно я нахранихме. Ако ви харесва това, което правя, моля, абонирайте се за каналът. Безплатно е, но за мен значи много. Благодаря ви. Въпреки че съм склонен да се съглася до някъде с някои от нещата, които Сократ мисли, все пак можем да видим, че ако не всички, то повечето държави в света се стремят именно към демокрация. Но защо, след като има толкова много минуси? Отговорът е, защото тя е най-безопасна. Тя не очаква, че всички хора ще са умни, а че ще грешат. Затова ни дава инструменти, които да пазят от това властта да бъде окупирана. Поне на теория. Имаме избори, разделение на властите, свобода на словото. Нека все пак разгледаме и няколко други форми на управление, за да можем да ги сравним с демокрацията. Например, монархията – чист хазарт. Ако човекът на власт е добър и способен, да, държавата може да разцъф. Но ако е лош, ходи го свали. Не че е невъзможно, но пък ще бъде доста трудно и докато успееш не се знае дали вече няма да е върнал държавата ти 200 години назад. Може да поговорим за любимият на немалко българи. Комунизъм дори. Знаем доста неща вече за него, но нека все пак посочим фактите. Комунизмът води до липса на стимул за развитие, централно планиране, което води до неефективност и огромна концентрация на власт, от което често следват репресии, липса на свобода и икономически проблеми. Както сами видяхме. Като се замисля, да, наистина, демокрацията не звучи чак толкова зле сега. Като цяло, за съжаление, наблюдавам дори доста млади хора, които са напълно убедени в това, че е напълно безмислено да се гласува, че изборите са нагласени, за което да, имат някакъв резон, но това сигурност не означава, че ти трябва да имаш пълна липса на отговорност. Приканвам всички да се възползват от дадената им власт да гласуват на предстоящите избори, защото независимо дали харесвате или не харесвате демокрацията, тя поне ви дава възможност да избирате управляващите си. Бъдете отговорни, мислете критично и до нови срещи.
Чао! Хей, привет, аз съм обработващият Коце и идвам за едно бързо включване, защото научих някаква информация по време на обработката на видеото. То виждате, в момента обработваме, която искам да споделя с вас. Отделно от това бях пуснал анкети в Instagram и в Threads и искам да ги разгледаме, за да видим резултатите от тях. Ето първата от Instagram, можем да видим, нямаше особено много хора, които гласуваха. 15 гласа за Прогресивна България, ГЕРБ СДС 1 глас, ППДБ 12 гласа, Възраждане 1 глас. Като гласът за ГЕРБ имам потвърждение, че е случайно натискане на анкетата. Така че него не го борим. Това са резултатите в Instagram, а в Threads са малко по-различни. Там гласуваха доста повече хора, 207. ППДБ взима 82% от вотовете, 5% за ГЕРБ, 1% за Възраждане и 12% за Прогресивна България. Другите неща, които исках да ви покажа, са доста скандални. Например, това е от закриването на предизборната кампания на Румен Радев в зала Арена София. Както може да видите, на големият екран на сцената се прожектират руски знамена, което аз всъщност го бях видял още когато започвах да снимам видеото, но тогава си мислех, че е AI и не е наистина, но сега виждате, че съм в каналът на Румен Радев и е истина. В действителност се визуализират руски знамена, което за мен е червен флаг на фона на всички останали червени флагове покрай генерал Румен Радев. Друг такъв червен флаг е именно това, че залата беше абсолютно пълна. И на мен ми се стори много нереалистично и тогава случайно попаднах на видео в каналът Неизбежния Караколев, където той вижда големи тълпи от хора, отиващи там с автобуси, които очевидно не знаят защо са там. Вижте част от записа. Както пише там, готови сме можем да успеем за прогресивната България. Лошо ми е. Подкрепваме нашият президент. Кой е той? Същия президент искаме да остане. Кой президент да остане? Илияна Йотова? Да, се не. И кой? Нашия президент, кой беше? Сме дошли да гласуваме за президента. Тук ще гласувате сега за президента? Да. Ще остава линк за цялото видео, за да може да го видите. Наистина е скандално. Ужасно ми е неприятно, че хората явно не знаят за тези неща и много сляпо се доверяват. И нещо, което искам да ви припомня, е едно от видеята на Любомир Жечев, за което също ще има линк в описанието. Много бих се радвал, ако мислите да гласувате за Румен Радев, първо да изгледате видеото на Любомир Жечев и тогава да вземете окончателното си решение. Ето ви отказ от неговото видео. Заформи се и един скандал, свързан с финансирането на кампанията на Радев, която беше една от най-скъпите тогава. През 2016 година кандидат-президентската кампания на Румен Радев струва около 1 милион лева. Любопитно е, че тогава разследване на Генка Шикерова показа, че масово пенсионери и безработни даряват суми до 420 лева за кампанията на Радев, може би защото именно това е прагът, за който не се изискват декларации за произхода на средства. Ние ви търсим, защото ви има в списъка с дарителите за кампанията на генерал Радев. Не, аз не съм... Донко Николов Донков. И пише, че сте дали 400 лева. Така, аз пещем. Кой? Разбрах. Аз не разбрах. Да, разбрах. Ама аз не разбрах. Дарили ли сте ги? Истината и само истината, но никога цялата истина. Чакайте сега пак. Дарили ли? Дарил съм ги, забравях. Помните ли колко пари сте дарили? О, не, това не си спомням. Не си спомняте колко пари сте дарили? Не, съжалявам, защото имах някакви пари, после ги обърках. Сега, много се извинявам, но мога ли да си погледна печката? Общо взето, да, линкове за видеята ще оставя долу в описанието на моето видео. Според мен, за да може да си изградите обективно мнение за Румен Радев, е абсолютно задължително да изгледате тези видеа. Сега вече наистина ви оставям, като за финал ви оставям да гледате блупъри от заснемането на видеото. То почвам първия ден, проблеми са, камерата прегрее, оправя я. Седна, почна да снимам, да, угасне лампата. Бате, така, абсолютно нямам идея до къде съм стигнал, до пример 2. Ако ви харесва това, което ви правя, моля...
Какво?